Давай. Это нормально, это контур. Тогда снимай. Да. Снимай снимай спальный качель покрет. Память снимаешь? Это. Снимаешь? Или как зовут? Сетке? Иди вытри на себя на бутылку. Няма две само. От някой часовник. Часовник. Ето снимай това. Или това ще го знаеш? А процента нещо разбрахте ли за процента? Не. Маркетинг, дизайн. Да, не е лайдер. Да ти пак отвън. Ритка лелите картофили? Лелите, как е помня само на картофи. Ще такова. Типа най-по-големи нямаше ли? Върни гаше. Нали? Че дути. Всички много бавно ще станат. Следния път май пак картофи. Ама това и пак картофи. Явно това е любимо. Стига ли толкова? Айде. Ана баща ти да профила в Фейсбук. Tabii şaşırmış mı? Чакай малко. Аз смених. А ти дизайнера. Че умисъл, канати. Там нали снимаш както Да. Тук съм снимала. Елатката снимайте, ма. Елатка. Снима. Снима ли? Снима пак. Да. И циркулът. На. Тя не е пораснала грам да ще. Не, тя така си иска. Тя колко кот.